Да дадеме старт Добре. на нашата сбирка, редовна сбирка на Обединения астрономически семинар, на която доктор Веселина Калинова ще предложи поредната от поредица лекции "Невронни мрежи, основни структури и приложения в астрономията". Веселина, заповядай. Благодаря много. Благодаря на всички колеги, които се включват онлайн и които лично присъстват. А, Днешната презентация ще бъде основно фокусирана върху наблюдаваното, а, наблюдаваното supervised learning, наблюдаваното машинно обучение. В предишните лекции да напомня, като мотивация или каква е причината да имаме тази разработка на машинното обучение, е защото базата данни от праисторическо време до сега в началото са се акумулирали и в началото е било само принцип на проба-грешка и е нямало никакво предсказание или някакво прогнозиране. Но с течение на времето, с набиране на опит от външната среда, човек се е научил да започва да систематизира, да моделира, да предсказва какви събития могат да се случат и улеснява по този начин своя живот. Машинното обучение има няколко подраздела, където ние ще се съсредоточим днес на Neural Networks секцията. Това е по-скоро базирано на как е устроен човешкият мозък или невроните в човешкия мозък. Имаме различни структури. Тук имаме генеративната изкуствен интелект, които са в най-основното, това, което е ChatGPT, след това са невронните връзки, които са с множество слоеви, малко по-комплексни. Машинното обучение, което съчетава всички тези различни компоненти и има също така не е наблюдавано или unsupervised learning методи и изкуственият интелект, той съчетава т.е. опит да се съчетаят всички модели и да има взаимна връзка, подобно на човешкият мозък, който няма един модел на машинно обучение, но той има няколко. И основната структура на машинното обучение може да се представи като ненаблюдавано или наблюдавано обучение, или това се казва unsupervised learning и supervised. Също така reinforcement learning е подсиленото обучение на български, при което предимно се използва в роботиката и на принципа на наградата и наказанието, подобно на дресирането примерно на някакво животно. По същия начин или на човек има някаква обратна връзка от външната среда. Хибридното обучение, то е свързано с предимно комбинация между ненаблюдаваното и наблюдаваното обучение или non-supervised learning и supervised learning и включва компоненти на тези две обучения. Понякога може да включва и на reinforcement learning и естествено човек, който има general intelligence или обща интелигентност, той съчетава по много комплексен начин всички тези модели и затова е много трудно в наше време да възпроизведем човешкия мозък, който в продължение на много години е еволюирал. И днес ще се съсредоточим върху наблюдаваното обучение или supervised learning и какво по принцип тези модели и невронните връзки, за които днес ще говорим, те са базирани. Например, имаме някакъв пакет или някакво място, което съдържа домати, чушки и моркови. И ние знаем, че тези обекти имат някакъв етикет, който казва А, Б или С категория.
т.е. те са разпределени по някакъв начин, но ние искаме точно, знаейки вече, че този шаблон на морков, домат и чушки, искаме точно модела да ги разпознае в една голяма база данни. И това се случва с така нареченото Supervised Learning, където започват с различни нагласения между обекта, който имаме и който вече като шаблон притежава самия модел. Той се изградил някаква структура, че определените шаблони имат определени свойства и изисква по този шаблон да се съвпадне точно новия обект, който търсим. И ако в този случай те са точно определени, нямаме никакъв четвърти зеленчук или плод там, то ще ги определим много точно, защото е трениран модела на голяма група от данни, в който знае във всеки ъгъл в различни части по какъв начин се намират, какви са точните характеристики на обекта. И по този начин можем да определим, имайки шаблон в самия модел, който знае точно какви са свойствата на обекта, който се търси, се определя на обикновения принцип на chi-square или на минималната разлика между самите данни и разпределението на данните и техния модел. Тоест, отново някакво съчетание на минимално разстояние или минимална грешка между модела и наблюдавания набор от обекти. В по-старите филми увеличението на изображенията нямаше край. Тук в един криминален филм искат да видят какъв е номера на колата. И първо колата е с леко, дори колата се забелязва, но с много увеличение накрая с камерата стигат до този номер на колата. А тя самата кола не се вижда. И това е смешното в тези стари филми, но днес това въобще не е смешно. Даже това увеличение е възможно благодарение точно на невронните мрежи, на алгоритмите, които се подобриха и за това, че се използват и нашите снимки от социалните мрежи и в интернет и в Google и където се намират. Благодарение на това, че имаме голям набор от данни и тези шаблони съществуват, при които моделите вече могат с определена зависимост да конвертират от шаблона към изображението и могат да ги съпоставят и да видят до каква връзка могат да разпознаят нови обекти или да възстановят някаква липсваща информация. И това за астрономията е доста така впечатляващо. Ако, примерно, наблюдаваме някакъв обект, който е доста с много лоша резолюция, но знаейки този обект какви характеристики и свойства, може да се възстанови от шума на наблюдението или по някакъв начин, ако имаме достатъчно информация за обекта, можем да възстановим каква е състоянието днес. Това изисква голям набор от данни при невронните мрежи, както вече казах, но понякога нямаме тези много данни. Тогава какво правим? Тогава правим модификация на самите данни или така наречената augmentation. Започваме да въртим нашите данни в различен ъгъл, по различен цвят, както в тази случай тази пеперуда се вижда с двете крила, после тя е в друго състояние. Имаме само тази пеперуда и започваме под различен ъгъл да я снимаме и това не е трениращият набор от данни, който ще се използва за шаблон в невронните мрежи. Но как фактически невронните мрежи, по какъв начин те действат? В началото всъщност е вдъхновено от биологичния неврон. Какво имаме в биологичния неврон? Имаме първо място или детектори, които приемат сигналите от външната среда. След това в центъра на самия неврон се обработват
обработва се информацията и след това, след като се обработи информация в центъра на клетката, се предава на следващата клетка тази информация, която ето придобита. И човек има различни детектори към външната среда, слух, зрение, обоняние, допир и всякакви такива детектори, които са около цялото ни тяло. И това прави по различен начин самата връзка между външната среда и информацията. По различен начин те се трансформират. И всичките тези машинни модели, те малко или много имитират човешкото взаимодействие и пренос на информация от външната среда или детектираната информация към центъра на обработката, който е мозъка. И по този начин биологичният неврон приема и предава електрохимични сигнали чрез синапсите, които са в края на клетката или в началото. Изкуствен неврон. По същия начин, абсолютно по същия начин, започваме и ние да анализираме нашите данни с компютри. И използваме на компютрите да ни помогнат за данни, които са прекалено много за нашия обем на мозък да ги обработим. По същия начин искаме да направим този анализ, който ние нямаме възможност в този тесен диапазон да направим на машинно обучение. И какво имаме? Имаме инпут или така наречен, използва се нейронното уравнение, което е сумата между теглото и нашия входящ или така, инпут, нашия входящ вектор или изображение или каквото имаме като входяща връзка. И това се казва, входящите данни се казват в случая входящ неврон. И приписваме на случайен принцип някакви тегла на всеки от тези входящи данни. И след това прибавяме и някакъв байас към самото уравнение, който байаса се отнася предимно до така наречената трансформираща функция, S, която е от другата страна на сумата знака. И така по този начин имаме изходящият неврон, който е тук с Y1 output. И активиращите функции могат да бъдат това, което е като, не знам точно как се казва, сигмоид или самата функция. Активиращата функция, тя си има определена функция и в зависимост от нашите данни, какво очакваме, дали да бъде с байнари, дали ще бъде по някаква друга функция или гаушен, избираме една от тези активиращи функции, т.е. нашия модел да следва, когато анализира данните с тези тегла. И обикновено активиращите функции се използват sigmoid или tanh, което се използва, защото техния дериватив има аналитична форма. И каква изглежда структурата на невронните мрежи? Първо имаме входящият слой или така нареченият входящите неврони. Например, на едно изображение можем да разбием самото изображение на пиксели и всеки пиксел да бъде един от тези входящи неврони, в който случай образува входящият слой. Тоест всичките наши пиксели на едно изображение могат да ни бъдат нашия входящ слой. И в зависимост на пикселите на изображението може да бъде по-елементарни, но могат да бъдат също така сложни. Но интересното е, че нашия мозък точно такава операция извършва, докато да се възстанови целият процес е доста сложно, но виждаме, че има напредък в последните 10 години в такова отношение. В миналото много просто е било. Значи имаме един входящ слой, след това имаме един скрит слой, който е само един и който се извършва
това, което в биологичния неврон в центъра на клетката се случва самия анализ, при смятания и съпоставяния между шаблона и, и новия обект. И след това вече се използва за класификация, в зависимост от какъв, какъв изход искаме. Дали ще искаме една категория или няколко категории. Това ние също го определяме. В средните скрити слоеве, тук виждаме по същия начин как единия слой, който се казва early layer, който е ранния слой, там обикновено се взимат, се анализират краищата на изображението. В средния слой или middle layer, който се намира, там се извършват математичните функции, свързани с комбиниране между тези краища на изображението. А в последния слой, който се казва Deep Layer, той вече прихваща по-важните структури. И накрая, след като съчетаем, значи за тези скрити слоеве могат да бъдат комбинирани по различен начин, затова се казва, че невронните мрежи имат различни архитектури. И накрая, в зависимост от, ако имаме 10 класа, в което едно изображение трябва да бъде класифицирано, ще имаме 10 невронни, изходни невронни. Ако имаме само 2 класа, ще искаме тези пиксели на това изображението, което е примерно 4000 input, в input layer могат да бъдат 4000 неврона входящи, накрая може да имаме само 2 класа или 4 класа. В зависимост как искаме това изображение от 4000 пиксела да не бъде категоризирано като изображение, като животно, като човек. И по този начин можем да използваме невронните мрежи за различни цели и за регресия, регресивни задачи, но също така и за класификационни задачи. И сега тук ще ви покажа как точно във видеото, как се нагласят самите тежести на различните пиксели на изображението. Тук съм взела един много прост пример. Разделям изображението само на 2 части. Тоест, все едно, представете си, имам 2 пиксела. Нали, за да бъде само 2 входящи неврона, за да изглежда по-просто. Искам това изображение, което съм го разделила на 2 части, да бъде анализирано и да ми каже в кой клас от група на животни е самото изображение. В случая котка, дали ще бъде в клас 1 или в клас 2. И сега ще го пусна да видим. Ето така в реално време се нагласят. В началото те са много на случайен принцип, но разбира се, ако имате някакво знание, може и да определите определена тежест на определени пиксели, това също е възможно. В случая имаме на случайен принцип и започват да се наглася шаблона, който се намира от котки и кучета, срещу тези изображения, които сме поставили на тази от 2 неврона, входящи неврона, изображение на котка. И накрая самата итерация трябва да ни даде вероятността в процент. И тук 96% дава, че е в клас 2 на котките и 0,04, само 4% е в клас 1. Тоест, винаги в невронната мрежа имаме по някакъв начин вероятност на определение. И в този случай на нас не казвам, вероятността е 96%, че това е котка, но това е разрязано на 2 изображения. Спрямо шаблона, който аз имам от много различни котки, от различни цветове, под различен ъгъл, от различни изображения и от тази база данни с различното тегло и активираща функция се наглася по някакъв начин в най-доброто препокритие между шаблон
и изображение. Подходящо изображение. Обаче, ако имаме някакъв вариант като това, кученце, дали е котка или куче, може да се затрудни нашата невронна мрежа. Дали е в клас 1, дали е в клас 2, защото прилича малко и на котка, прилича малко и на куче. И ако нямаме в нашия трениращ набор от данни такъв вид кучета, може и като котка да го определи 50%. Или да не може изобщо да го определи и да започне това, което се случва в филма Mitchell vs. Machines. Семейство Мичелов използва пропуска на невронните мрежи. Там роботите завземат човечеството и те трябва да намерят начин, единствените, които могат да спасят човечеството и да намерят тази пропуска на самите роботи да ги победят. Те са много силни физически. И накрая разбира, че има пропуск в невронната мрежа на роботите, защото те не могат да определят самия обект, който е тяхното куче, дали е прасенце, куче или хляб. И започва едно чудене. Всеки път, като роботите видят това куче, избухват и бъдат унищожени, защото не могат да определят и започва един безкрайен луп в това какъв е точно обекта да бъде определен. Така че пропуските на невронните мрежи могат да бъдат в самия трениращ набор от данни, който е много важен. И това трябва да се знае, докато човек по-рядко прави такива грешки. Когато видим, примерно това куче, при нас активират и други центрове на така да го кажем, машинно обучение или изкуствен интелект функции, контекст имаме среда, някакви други съображения, някакви други характеристики, които не са толкова тясно определени, както в случая невронната мрежа, която е тренирана само на определен набор от данни. И това, което в момента се случва с ChatGPT и Gemini, тези генеративните модели, те комбинират няколко различни машинни модела и по този начин наподобяват малко човешкия мозък и могат да бъдат по-гъвкави в такова отношение. Но защо сега дойде времето на невронните мрежи? Защо сега дойде времето на машинното обучение, на изкуствения интелект? Защото например, невронните мрежи те започнаха да набират скорост, защото уравнението, по което действат с предаване тегловност на самия инпут на данните, които са входящи, по подобна схема GPU-тата тези чипови новите, които се развиват, те включват матрично умножение, векторни операции, паралелна аритметика, които могат да изчисляват много операции едновременно. Значи, това е много важно, защото революцията на хардуера ускорява развитието на тези невронни мрежи. Или CPU-тата, което е Central Processing Unit, те имат няколко ядра, те са с оптимизирани последователност. Правят на принципа на отхвърляне или например с if case понякога, докато тези, които са в момента GPU-тата, те извършват паралелни задачи, те са синтезирани, те извършват паралелно малки задачи, които помагат да се изчислява определена функция или определен анализ да се ускори. Или това може да се изобрази, ако ние сами готвим и трябва да използваме всякакви особи, последователно тръгваме по рецептата и последователно можем да приготвим дадено ястие.
Докато в GPU-та принципа всеки се съсредоточва върху една определена задача едновременно. Разбира се, GPU може да се съчетае с CPU, което е главният готвач, който да може да координира и GPU-та, които са в случая работниците готвачи, които правят само едно нещо. Или както в големите ресторанти, един прави салатата, друг прави главното меню, друг пържи картофките. По същия начин GPU-тата се разпределят като в ресторант задачите. Но има също така наречените TPU, което е Tensor Processing Unit. Той пък, този хардверен чип, той е за големи операции, които Google развиват, извършват големи тензорни операции и извършват много по-сложни и в по-голям обем от данни обработват. Подобно на този индустриален робот, който много бързо извършва една специфична задача, както виждам, все едно може да се определи като на поточна линия. Но това, което имаме в нашите телефони е Neural Processing Unit или NPU. Те извършват подобни на сложни операции на GPU, на TPU, но те са с по-малък размер и не обработват толкова огромен брой данни. Тоест Google с TPU-тата обработват големите данни и накрая ние имаме нашите телефони, които извършват по-малки операции, но също така гъвкави. И сега да демонстрирам каква е разликата между CPU и GPU. Само за малко ще излезна и ще го покажа. Form sequentially, one after the other. In 3, 2, 1. Let me speed it up. Само една секунда. Вижда ли се видеото? Да. Добре. Това е CPU. Първото. When we hit this trigger on this thing, 2,100 gallons of air goes through these accumulators, out these valves, into all 1,100 of these tubes, into these tubes in which the bottom of is a paintball. Each of those paintballs will fly across 7 feet of space and in 80 milliseconds reach its target. Hopefully, when it's all said and done, it's going to paint the Mona Lisa. Малко на пресекулки се вижда видеото. Gentlemen, science class is now over. Thank you. Значи, каквото видяхме във видеото, практически CPU-то действа систематично. Първата стъпка, след това идва втората стъпка и така нататък, третата, докато с откритието на този нов чип хардуер, който е GPU, позволява в момента да се извършат тези операции, които някога в миналото с невронните мрежи, с машинното обучение просто са някаква теоретична абстракция. Още веднъж само да видим каква е разликата от сложността в един миг. Просто виждаме, изчислява бързо какъв цвят трябва да се даде и го изстрелва навън. Ето така. Това е разликата между компютър, който използва само CPU и тези компютри, които използват GPU, и TPU и NPU са още по-бързи и по-впечатляващи. Сега ще се върна към презентацията отново. Вижда ли се екрана? Да, екрана се вижда. Да. Приложения тук ще покажа кратко различни приложения в астрономията. Какво можем да направим с невронните мрежи? Например, в тази задача тук е да се разпознаят елиптични спирални галактики от синтетичен набор от данни, който е
свързан с десетки хиляди. Тук този тест, който представям. Галактики тук са синтезирани с различен сърсек индекс, по различен или с exponential профил, и те имат различна инклинация, различен позиционен ъгъл. И в синтетичния набор от данни, който имаме примерно 10 000, тогава синтезираме две галактики, които знаем, че са елиптични, просто за теста тук ви го показвам, които имаме две галактики елиптични, една елиптична и една спирална, но вече сме създали тренирали сме невронната мрежа на толкова голям набор от данни и искаме тези две галактики да пробваме дали нашата невронна мрежа ще ги определи точно. И какво използваме? В първия случай правим пиксели изображение, което е с 4 входящи неврони, или пикселите са на изображението с крайна сметка 400 общо. Във втория случай имаме 4000 входящи неврони, което доста забавя процеса, разбира се, ако нямаме GPU на нашия компютър. И какво се случва тук? Какво виждаме? Значи, първата галактика е определена точно на елиптичната и спиралната галактика. Те се определят точно от системата в два класа на изходните невронни мрежи. Във втория случай са също два класа, но имаме повече входящи неврони. И виждаме как прилича второто на така по-добре е да имаме повече входящи неврони, но не всеки път е възможно. И едно приложение в класификация на обекти, астрономични обекти, които можем да класифицираме базирани на синтетични данни, може да съчетаем синтетични и реални данни заедно. Това също в момента много се използва, да съчетаем знание, което имаме за тези обекти и да направим синтетичен набор и да ги съчетаем с тези, които вече имаме на лице от телескопите, и по този начин да имаме възможност автоматично, когато един обект се вкара в нашата архитектура на невронната мрежа, да ни даде правилната класификация. Това се прави, когато имаме 10 000 галактики, да класифицираме, да не ги правим на око и да ги правим примерно по-точно. Но трябва да бъдем доста сигурни в нашия модел. Тук показвам един Who 2020, на 2020, невронни мрежи за откриване на специални региони в Млечния път, и това е Таурус, молекулния облак в Млечния път, който на небето може да се види близо до Плеядите. И какво се забелязва? Доста често се използват за синтетичните набор от данни, когато искаме да тренираме определена невронна мрежа. И в този случай имаме трениращ набор от данни с шум и без шум в нашата детекция или нашите наблюдения. И можем по всякакъв начин да модифицираме данните на синтетичният набор от данни, така че да получим крайния ефект. Тоест, невронните мрежи ни позволяват също да сложим артефакти, които едно наблюдение може да има, и по този начин да знаем какъв изход можем да получим. И тук виждаме как са класифицирани и са намерени тези обекти в Таурус, молекулния облак, които са така наречените bubbles, или те са региони на фидбек, на обратна връзка в региони в междузвездното пространство. И това може да ни даде някаква статистика, която след това да анализираме. Сега тук от колегата ми е предоставил креативния рвал един набор от статии, които може човек да мине през тях, може вие да ги разгледате, може скриншот да направите в момента и да
да погледнете по-късно в каква вече област се използва в астрономията. Разбира се, за изображение, анализ и класификация на наблюдения, каквато ви показах, морфология на галактики, може, на обекти, също и на гравитационни лещи са някои изследвания. Веселина? Да. В момент ти каза, че мисля, че не се сменя картинката ти на 24-ти слайд ли трябва да сме сега или? На 23-ти, на 24-ти трябва да бъде, да. Добре. Извинявам се, може би го увеличи, ако искаш. Не знам дали не се беше сменило случайно. Ако искаш го... Вижда ли се този 24-ти слайд? Голямо го направи, натисни горе. Да. Да, вижда се. Да, сега се вижда. Да? Аз мисля, че не се сменя от наша страна. Не се оголемява, не знам защо. Както и да е. Така, добре ли е сега? Не, одеве беше На по-добре целия екран. преди да пуснеш видеото. Така ли? Целият екран, Да. нищо. Сега не е на целия екран. Натисни F5 примерно. Това е мак. Само да излезе и да го шерна отново тогава, за да се... Аз съм вече към Не. последния слайд. Последния. Ако кликне върху слайда, мисля, че ще стане. Кликни върху слайда 2 пъти. Добре, сега може би ще стане. Сега как е? Няма промяна. Няма промяна, просто не е на целия екран и е по-маличък. Ясно. Нищо, Аз съм на последния слайд. Само да свърша тук. Много интересно е, има симулации, в които, примерно, TNG е симулацията. Сега тук не е сложено, но може да, само като пример да го дам, в която искат да видят различни стадии на сливане на галактики, които не могат, реално, когато ги видим в изображенията, не могат да се преценят самите изображения на галактиките, не могат да ни дадат точна представа дали са преди сливане, след сливане понякога, и използва се тези симулации TNG, която в момента е най-известната в еволюцията на галактиките като симулация, хидродинамична симулация. В нея там се използват точно невронните връзки с голям набор от синтетични данни, които имат физически характеристики, също така и времева характеристика, т.е. във времето как се сливат галактиките. И от този набор от синтетични данни, когато се нагласят изображенията, които виждаме днес, може една галактика да бъде определена много точно дали тя е преди сливане или след сливане. Това е един от примерите за N-Body Simulations, тук в графата Galaxy Formation Simulation. И също така за шум в нашите noise background и така нататък reduction също се използват, тренират се примерно по какъв начин е нашият шум в нашите изображения, тренира се изображението, след това те се премахват, когато едно изображение се подаде от истинско наблюдение или в радиоастрономията може да бъде RFI, такива сигнали, които пречат на сигнал, който търсим, и много други приложения. И като заключение ще кажа, че невронните мрежи са ключова технология в момента в съвременния изкуствен интелект, позволяваща разпознаване на образи, обработка на език и анализ на данни. Те постигат висока ефективност при сложни задачи, но изискват много данни и изчислителни ресурси. Например, GPU и TPU на вашия компютър. Развитието на хардуер и алгоритмите продължава да разширяват техните възможности и приложения, както в науката, така и в астрономията. И сега очаквам вашите въпроси. Благодаря ви много за вниманието. Покажи една статия, дето ти си приложила такова нещо за нещо. Още не е готова. Не е толкова лесно, както ми каза. Добре, хайде, ние няма да я копираме твоята статия, кажи за какво се отнася и за какво ги прилагаш ти, за да напишеш статия. Какво мислиш да приложиш тия сложни системи? Не знам дали си спомните, в предните лекции обяснявах за тая класификация на потискане на звездообразуването или така наречен Star Formation Quenching.
И има различни патърни на звездообразувани, региони на звездообразувани и необразувани. Идеята е да се създаде един автоматичен модел с невронни връзки, който да разпознава една галактика автоматично от коя категория. Нали, това е идеята за тая статия. Да. Но нямам нищо така по-конкретно да покажа в момента, но може да погледнете колегите, които... Криеш го, ясно е. Сега то нормално. Нормално човек да и крие тия работи, дето ги прави с такива сложни системи. Не ги крия, аз бих ги показала с удоволствие. Естествено. Нищо, което да работи в момента, то има само някакви тестове. Но това, което показах, е с тази класификация като тест на галактики, които всеки може да направи за своя обект. Това с галактиките. Аз имам един такъв въпрос. Тази техника, доколко зависи от базите данни, които се използват? Доколко могат тези процедури да се адаптират към съществуващи бази данни? Тоест, дали са достатъчно гъвкави да се въведат такива параметри, които да се използват и за по-стари бази данни от наблюдение? Да, точно за по-стари бази данни наблюдения могат да се използват, да се възстановят по някакъв начин нещо, което липсва, но трябва да има някаква информация, за да се създадат синтетични набори от данни. Тоест, ако е възможно от телескопа, примерно, да се създаде синтетични данни, как би изглеждало от този телескоп такива наблюдения, могат да се продължат и да се обработят старите наблюдения, които са с някакъв байя, с някакво отклонение или разлика в самите данни. Тоест трябва да има някаква процедура за нулево приближение създаване. Точно така, да има някаква калибрация, за да има някакъв шаблон. Ако се създаде шаблона на шума на телескопа, да се създаде някаква синтетични данни, те могат да бъдат изкуствено създадени. Но да се знае, примерно през 1980 година този телескоп е снимал с такъв шум. След това е подобрен и се снимат други данни с такъв шум. И се обединяват данните, но се знаят шума от различните години, по какъв начин са афектирали наблюденията, и за да се изчисли това нещо, първо се симулира телескоп с такива характеристики и след това се предлагат към истинските данни и се изважда примерно този шум по подходящ начин и се данните се хомогенизират от различните години, например. Да, благодаря. Да видим от колегите има ли въпроси. Ами не виждам от онлайн участниците. Стана ли ясно самия метод? Да, беше много. Искаме да ти благодариме много. Беше много добре построена презентацията. Мисля, че дава така много добра информация и факти за размишление. Да, в смисъл нали, тези набор от лекции, които правим, дават първо базата градим и след това можем да се върнем отново и да влезем по-дълбоко в самите модели с повече уравнения, с по-големи детайли. Нали, не всеки се интересува примерно само от невронни мрежи в момента, но когато човек ги знае така в ума си, може да ги използва в един момент в бъдещето. Затова правим първо така един обзор на самите модели, машинни модели и след това, ако има интерес, ще започнем да задълбочаваме дискусии и така нататък с резултати нали, по-подробно. Но без да направим обзора на самите модели, ще е трудно да влизаме в детайли от първия път. Да. Добре. Да ти благодарим още веднъж. Аз благодаря. Традиция и очакваме нови срещи. Да, и аз се надявам. Да. Всичко хубаво и благодаря на всички, които се включиха и дойдоха. Благодариме и хубав ден желая. Лек ден.